Ама, подготовка всички. Ерман, това колко минути има такова, клип, бе? Снимаме, бе. Концентрационе! И мортоляре. Сега, че нещо се губи Ей това. И мортоляре става, мортоляре. Турбо Макс 6! И мортоляре на земята. Да, и. Ей, сега, внимание, втори опит. Това не е успешен опит. Втори опит, внимай да не удариш джантата на Мерцедес. Спокойно. Хоп! И... Добре, пил, Турбо Макс 7! И трети опит сега, ако направи вече. рекордите на Гинес. Снимаме. Да снимаме. Рекордите на Гинес. Номер 1 е... Сега да успокоиме. Ело, ей. Илко! Ей това е.